Аз съм Shadow Beast и днес ще снимам на Clash Royale клип. Доста време не бях снимал на тази игра и днес реших да снимам. Ще ви покажа, първо ще направим битки, поне така бих искал да направим. После ще ви покажа новия ми дек, новия, защото аз я изтрих. Ето ми, само да се хора чувството. Изтрих се, без да искам, обаче ме върна на трета арена. Вече се свалих. Това ми е дека. Мисля, че е добър. Тето е специална университета. Тук беше Free Magical Chest. За 3649 Super Magical Chest и 100 000 пари, голд. И тук е за 8,99 20 500 джема и 20 000 голд. Добре, ще играем за кролче, ще оставим една купа на коронка и ще го отворим на него. Ще направим други различни неща и това ще започне. Добре, да започваме. Аре бе! И то много ми лагаше и загубих доста битки. Е така, докато ме заради, той вече ме пътна на две кули. Ето вижте, сега вече той пусна нещо. А не! Това не е. Ще пробвам така, ако пусне нещо. Прекале бе! Капана. Не искаш да пусна много хорда. Какво искаш? Какво са болени? Годно барала. Поправиш сега. Пусна колко е бе. Абе то пич имам чувството, че ми се оставя. Ето на петаря на апаратка. Ето това е толкова слабо. Ето се вижда, че ми оставя. Че ми се оставя. Мина клип ми са паднали за втори път. Какво ще ми се случи? Сега ще чакам се заради до 10. Аз ако бях на негови място, сега съм леснал. Топанар. Голямо се да направя моят момче. Направо се да мисля, ако си добър. Да, балон, гоблин барел и това ще го спреш да ти бутва си на умрела хила, ще видим как се ми при живота. Това е супер ме. Даваха им силвър чест, което не съм най-доволният човек на света в момента. И по-хубаво да ти се падне, по-хубаво е да имаш фри чест или, нали, ето този чест е така. Отколкото да имаш силвър чест, защото силвър чест е почти някакъв шанс да се падне нещо хубаво. Добре. Така. Върната. Добре. Ес! Я се така. Да си дам ли? Аз има 8 часа, ще събера поне
100. Добре, дадох си. Ще направим една тренировка. Така. Балон не уходи. Това добра тактика, бе. Не знам, все пак игра срещу слаб. Не, да, не е добра тактика, разбра се. Но, сетих се. Значи, ако ми пусне Уич, дано няма огледало. Ако ми пусне тук Уич, е тук. Е тук, да е такова. Лявата. Аз ще му пусна принципа крак да е тук. Но той ще му скели камера. Не, ще му пусна принцип валкирка. Добре, никой ли не го докосва този гобин? А той има мина хорда! Фак. Защо? Бебен ти ще говоря така. А в той докато ми бутне колата 100 гигант, аз ще ми бутна главната. Това е птич. Дай. Бам! Но все пак това тренировка някакво. Не си мисля, че да съм направил. Донатвам ли има? Бъда беше. Един час ли има? Не е честно. Ще се сърдя на хората. С толкова лоши. Трима са много. Сам също работи. Дами и господа, в момента търсим Боба Такаманов Хоби фарми. Я. Колко? 20. О! Влизам. В див. Чакай. Така. Аре бе. Ето го бе. Що не може? Добре, защо не може? Боже. Хора, спрях ще направим нещо, ама след клипа. Сега ще една битка и края на този клип.
Още едно кача отваряне на пак опенинг на FIFA 17 на FIFA Mobile. Това ще е днес, мисля. Абе, не знам дали ще кача това на FIFA. Охо, 40 нови. Стана такова. 40 нови съобщения. Чакай, аз съм го виждал, бе. Защото съм нов са. Всяко било 1600 куп. Сейчас 1700 за. О, пич. Закъсня пич. Ох, много ме страх. Топто торнадо. Как не си паднала си изобщо? Къде бе? Капана. И няма заради вече да кахна да играм. Ела се това. Нас пак не го отнес. Ай си виждате, много по-слабо по телевизорта. Много по-слабо. Това тъпо торнадо доста отнема, бе. Аре, принце, теб ми е надеждата да буташ кола. Да! Много гадно. Бутай! Удари! Джизуел! Довиждане, до чуване. Как ти пусна Хок Райдер? Защо бе? Защо на мен ми се причинява такива нещастни работи? Ай, на моите на втори лево. Видя се. Опа! Не, благодаря. Това пека да мре! Да мре! Казах да мре! Това не трябваше да се случва в принцип. Така. Те сега ще се държат към Хок Райдера. Те се държат към Хок Райдера и принцип бута кулата. Ето го! Как сме? Добре хора, аз тук ще прекъчвам този епизод, както ви казах. На Кошляо. Ако ви е харесал клипа и дано да ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не, напишете долу в коментарите какво трябва да направя, за да станат още по-хубави клиповете. Абонирайте се за моя канал и чао от мен.